Как да свалите контактните лещи? Уверете се, че имате всичко необходимо под ръка – кутийка, разтвор, огледало и очила, ако използвате такива. Измийте старателно ръцете си и ги подсушете внимателно с чиста кърпа. Дамите винаги трябва да свалят контактните лещи преди да измият грима си. В случай, че използвате еднодневни лещи, извадете ги и ги изхвърлете. Ако използвате двуседмични или месечни лещи, подгответе кутийка и разтвор. Налейте достатъчно количество от разтвора в кутийката. Важно е този разтвор да бъде сменян всеки ден. Използвайте показалеца или средния си пръст, за да държите горния клепач, а с друг подходящ пръст дръжте долния. Ако се чувствате добре да докосвате окото си, гледайте право напред и нежно стиснете лещата с показалеца и палеца си. Ще хванете краищата на лещата, при което ще се образува въздушен балон между нея и окото и така ще бъде по-лесно да я свалите. Изплъкнете контактната леща и я поставете в кутийка с чист разтвор. Уверете се, че спазвате инструкциите за правилна грижа за контактните лещи. Дясно око за дясна леща, обозначено с R, ляво око за лява леща, обозначено с L. Повторете процедурата и с другото око. Затворете внимателно кутийката и я съхранявайте на сухо място.